плаж на Протарас с прекрасното синьо-зелено море, което е събрало всичките цветове, които могат да бъдат в палитрата на природата. Кораба Макея, пиратския кораб, чака своите посетители. Това е плажа споменахме на Протарас, с хубавите хотели, с заведенията, които не са съвсем пълни, защото още е рано до сезон. Но така не е, че улите англичани вече се на пясъка. Тех не ги смущава времето, най-лошо ти кръщаш. Да вали, как да вали, те са си екип. А що си екипа, човече? Всичко е позовено. Прекрасно. Има и масаж за препилите предната вечер. Много релаксиращо нещо. Върши спомни. Един от хубавите хотели, обновени. Масажният център да поеме всички желаящи. И отново прекрасни заведенията са готови за сезона. Пълни са с хора. Пълни са англичани, не с хора. Пълни са с туристи, не с хора. Между другото, като стана дума, плажове имат импакт. Признание в Европейски съюз за чист плаж с чиста вода. Най-известното място, най-известният плаж на Протарас.